Здравейте, дами и господа, аз съм на 7 и днес ще ви разведем из нашето оцеляване на един сервер. Неговото IP няма да бъде дадено. Ето тук има една карта, която още не е довършена, трябва да я направим на цяло. Кажи. Не се вижда. И да, тук ще сме ходят. Ето тук ни е задното дворче. Не е нищо особено. Ето тук поне не вали. Много учим сега в нашото XP Grinders. Сега ще ви покажем точно това, което каза, аз не знам името точно. Да, не мога да се спомня. Както и да е. И... Последните квартали първо трябваше да бъдат нацелени желаящи да се възползват от частта от 30 фургона, които трябваше да има... Ендерман! Ах ти мангал! Ах ти! За първи път това ми е третия Ендерман, който будува в този двор. няма да бъде ограничаван. Те няма почти дай допълнително. Първо ще ви покажем какво има в тези честове. Честовете има само простоти. И тук кабелство и някакви прости неща. И тук така гледаш. Ще покажем една къщичка на дърво. Но първо ще ви покажем градинката за кактуси, обикновената градинка и тук ни е за тук има импровизация на пристанище, ма ще го разрушим. Защото пингвина го направи и не се прави много. Ще го разрушим. аз мога да го правя. После ще го правим. И ето тук е къщичката на дърво. И пингвина като види това е чиста права. Къщичката на дърво, тук мислим да го направим. Добре. И сега ще покажем пещерата на Батман. Но първо скритата пещера на Батман, която е много по-скрита, отколкото пещерата на Батман. Но както и да е. И тая пещера на Батман може не тази, ми другата. Сега ще го покажа след тази. Аз съм в нея. Ето не е нищо особено. Това е така. Аз сега няма нищо. Сега ще ви покажем пещерата на Батман, истинската. Това са мерки, които сега са взети, ще бъде отвика и в бъдеще. Прокарай спокойно. това е доста много добра пещера, която аз си Сега пещера ще измисли да я направим. И така, ето я тук. И може тези стъкла, вместо да са стъкла, да ги направим с пятък, защото е някакво... Не, аречик с кабелство. Те с пятък е някакво скришно. И пък с кабелство... Ай с дърво! Не с дърво ще се личи. И така по-хубаво. Кабелство не по-хубаво. Тук не сме го правили много. Все пак днеска го правихме така. И по-късно ще го поработим, тук ще го правим. И утре може да може пак да снимаме клип и да, това тук е посредством система на брани. Да, блокирам много. Чакай, че без да искам, че посредством на век. Знаеш, казвам, че само да кажа, че тук е много да направим. Тук също, но го скрихме, за да не се личи много. Това е общо взето Всичко. да,
ние ще направим още работи. И утре ще качим пак клип. И довиждане.